да кажа, че на пряката линия е Ралица Диловска в Дюселдорф. Партията на Ангела Меркел претърпя поражение, като остана на трето място след социал-демократите и изненадващо зад популистите от Алтернатив фюр Дойчланд, Алтернатива за Германия. Това е антиевропейската партия. Партията, която построи цялата си кампания на една битка срещу бежанците, срещу мигрантите, въпреки че там в Померания са само 2%. Добър вечер, госпожо Диловска. Добър вечер. Радвам се да ви чуя. Как, тъй като Померания или тази част, която се нарича Макленбург, предна Померания, е част от бившето ГДР-е, в Дюселдорф, в някогашното ФРГ, Федерална република Германия, тази новина как оттеква? Значи, зависи кого питате. Винаги е така. Има толкова мнения, колкото и хора има. Като цяло, в тази част на Германия отношението към чужденците, тъй като основната част от кампанията на АФД се базира върху това да се критикува политиката спрямо бежанците в Германия. Тук отношението е по-меко и има по-голяма търпимост. Така че се гледа малко или много критично на това, което става на изток. Но от друга страна, хората са уморени от политиката и от това, че не ги слушат. Така че критика съществува, но не всеки я изразява или вярва, че би могла да се реши чрез избирането на АФД. На тези популисти, да, или антиевропейски настроения. Всъщност, да, интересното е, че тези резултати по някакъв начин показват, че разделението в самата Германия на източни и западни германци продължава толкова години след падането на Берлинската стена, след тези милиарди марки и евра, които бяха излети в източните провинции. Да, но не бива да забравяме, че АФД вече съществува в местните парламенти на още три провинции, като мисля, че поне две от тях не са от бившите източни. И мисля, че поне една. Настроенията съществуват. Те не са само за източна Германия. Те са по-изразени там. От друга страна, Мекленбург-Форпомерн, където вчера бяха изборите, има в парламента присъствие на НПД, което е още по-крайна партия от 2006 година. Така че резултатите не са очудващи. Тоест не са неочаквани, не са очудващи. Меркел днес си за бележка и тя каза, че ще възстанови доверието на германците. Това става точно една година след нейните прословути думи на гостоприемство към бежанците. Казвате, че има недоволство и умора, но пък и мнозина казват, че Германия ще успее да се справи. Вие какво мислите? Вие как усещате? Значи, аз лично не го усещам по никакъв начин, освен че, примерно, да кажем, от две години забелязвам повече хора от, айде да го наречем, мюсюлмански происход, защото не мога да определя откъде точно идват по улиците. Това не притеснява видимо хората тук, защото просто са свикнали с повече чужденци, отколкото в източните провинции. И това е много важно да се разбере. Там хората гласуват като наказание за политиците, от една страна, и от друга страна от страх, от нещо, което те не познават. Защото процента на бежанците, които са в Померания, е много по-нисък, отколкото този в НЛВ, където аз се намирам. Така че аз не го усещам. Лично смятам, че би могла Германия да се справи, ако е достатъчно организирана и успее да образова поне втората генерация бежанци. Защото за първата е почти немислимо да се получи. Такава ли е Германия? Тоест, има ли мобилизацията? Защото Германия даде един пример на и германците на мобилизация след Втората световна война. Разбира се, не са съпоставими проблемите, но все пак. Умора или мобилизация, и така да завършим?
Да, мисля, че Германия има ресурсите и има наученото от предишни вълни от бежанци. Не бива да забравяме, че точно толкова бежанци има от 90-те години от Балканите. Така че това не е за първи път. Така че може би можем и да се справиме. Не знам. Надявам се. Добре. Успех да кажа, че се занимавате с дизайн. Тоест, имате внимателен поглед, усещате нещата. Това беше Ралица Диловска, пряко от Дюселдорф.